Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Вие сте от малкото щастливци, допуснати да гледат обзора на новините от изтичащата 2023 година. Защото това са новините от най-добре осведомения световен сайт – новинитемент.com. Някои от тях изглеждат като фалшиви новини, други – като по-истински от истинските. Преценете сами. Продължаваме с новините от ноември. Нови прояви на спекула бяха регистрирани и през ноември. В събота БНТ оповести, че големите търговски вериги са слагали надценка 200% и реално така се развихря спекула. След тази новина с почти 200% се е вдигнал и купения вод. Ако на миналите избори цената на глас стигаше най-много 100 лева, сега посредниците, които играят ролята на прекупвачи, са искали 200 лева. Няколко партии са решили да сезират Комисията за защита на конкуренцията и Комисията за защита на потребителите. Предложението е цената на един глас да се коригира по швейцарското правило, като пенсиите, а спекулантите да се арестуват на място. В деловодството на Народното събрание бе входирано предложение в проекта за нова конституция да се добави, че официален празник става и 4 юли, с което да се затвърди дружбата ни навеки с Съединените американски щати. С помощта на Америка за България вече се разработвал сценария за манифестацията, която ще се провежда на този ден. Най-отпред ще бъде портретът на Чичо Сам. От двете му страни портретите на президента и на държавния секретар. Следва блок с американски знамена. На манифестиращите ще се раздават специални шапки и други сувенири. Ще има и мажоретки, разбира се. Планира се възстановяване на трибуната за официалните лица, както на едно времешните манифестации. От нея ще ни махат представители на предателското правителство, на Атлантическия клуб, а в центъра ще бъде Галя от посолството. От Възраждане гневно отхвърлили предателската идея. Ваня Григорова обаче казала, че няма нищо против още един неработен ден за трудовите хора. Като официален празник обаче трябвало да бъде върнат и 7 ноември, деня на Великата октомврийска социалистическа революция. Изборът на Атанас Узунов за председател на Общинския съвет породил много хора големи надежди, че той ще ръководи заседанията с опита си на международен съдия. Появиха се обаче и някои въпроси. Защо Узунов е против системата ВАР и дали няма да прекрати директните излъчвания и видеозаснемането на сесиите? След като е свързан от години с Локото, как ще се възстанови баланса между двата пловдивски гранда? Може би пръв негов заместник да стане ботевист като Славчо Атанасов. Като кум на Христо Стоичков, дали не би могъл да привлече футболната легенда в управлението на града? Като първи заместник кмет, примерно, което би било невероятен успех за Пловдив. Странен ремонт е предвиден в голямата базилика, съобщи пръв сайтът новинитемент.com. Голямата зала се прегражда и зад преградата очевидно ще има офис помещения. Припомняме, че сградата е известна като Щайгата, се изгради предимно с пари на Америка за България. Чак сега става ясно каква е била целта. Преградената част ще се настани филиал на Американското посолство. От Козек 16 отчели, че процесите в Пловдив трябва да се наблюдават отблизо и да има къде местните политици да бъдат привиквани, когато в работата им се забележат пропуски. Посолството под тапетата смята първо да се заеме с трафика и градския транспорт. След очевидния провал на идеята да се отмени 3 март като национален празник, българските русофоби имат намерение да пробват резервен вариант. Вместо 24 май, те предлагат национален празник да стане 10 ноември – празник на свободата и демокрацията. Оказва се обаче, че над 80% от българите вече оценяват този ден като най-черният в живота им. Те предлагат датата да се отбелязва като траурна в памет на другаря Живков, нещо като 2 юни – деня на Ботев. Появил се е компромисен вариант – 10 ноември да се обяви за ден на банана. Тъй като от този ден нататък бананите престанаха да бъдат дефицитни, единственият факт, с който всички са съгласни.
вече в няколко учебни заведения бе въведен нов предмет по настояване на студенти. Той се казва «Теория и практика на сглобките». Поводът е, разбира се, обявяването на кабинета Денков за правителство на сглобката. Нещо различно от коалиционно правителство. В движение се пишат учебници, които се базират на стари списания «Млад конструктор». В часовете за упражнения ще се използват подходящи играчки, които развиват конструктивни умения. Вече има покана към наши преподаватели за изнасяне на лекции в прочутото френско учебно заведение «L'École Normale Supérieure», в което се обучават бъдещи президенти и премиери. На 15 ноември стартира благородната идея на българското правителство, наречена «Достъпно за всеки». Сложи се край на спекуланството и печелбарството и всеки българин ще може да си купува по-евтини стоки. Много българи обаче не са доволни още. Те си спомнят каква евтиния беше при социализма. Под надслов, при Бай Тошо не беше толкова лошо. Се припомня за щастливия ни живот тогава. Към инициативата «Достъпно за всеки» се включват и ресторантьорите. Те обещават във всяко заведение да има поне по една чорба, една яхния и един десерт на цените от Бай Тошово време. Реагират и от Съюза на работодателите. Те също смятат да направят заплатите такива, каквито бяха преди 40 години. Борбата за председателския пост на БФС се ожесточаваше с всеки ден през ноември. Търсеше се компромисен вариант. А защо председател да не бъде жена? Предложили група фенове. Не е нужно даже тя да се занимава с футбол. Стига обаче да познава добре кухнята на българския футбол. А защо не изпълнята? Първото предложение за председател било Николета Лозанова. Тя обаче отказала поради напреднала бременност и подсказала, че подходяща е русата Златка, която години наред беше редом до Джизаса. Появили са се още десетки кандидатури. Една мъдрост, която роди днешното време. Какво се сваля най-трудно? Най-трудно се сваля: първо, умна жена. Второ, бирен корем. Трето, дете от парзалка. Четвърто, грим, когато ти се спи. Пето, Боби Михайлов. Царската туршия тази година се оказа още по-скъпа. Един буркан царска туршия тази година е средно с 12 стотинки по-скъп от миналата година. Повишението може да е резултат от спекула, но най-вероятно причината е в по-високата цена на изходните продукти, които са украински. Най-евтина е била туршията при управлението на Тодор Живков, най-скъпа при Кирчо и Кокорчо. Според секретна информация, цените на туршиите в България се дирижират от Галя от Американското посолство. Целта е да се уморят пенсионерите и България да стане под 2 милиона. Обращението на Делян Пеевски към българския народ, от което стана ясно, че единствен той може да се пребори с снежната стихия, ако стане премиер, се посреща с всеобщо одобрение. Стотици хиляди българи и организации изпращат писма за подкрепа на идеята. Събират се подписки с искане Пеевски да застане начело на държавата. В официално писмо от БДЖ също подчертават ролята на Пеевски като феномен в политиката и смятат, че единствен той би могъл да реши аварии като вчерашната с трите закъсали влака. Само той би могъл да ги избута, пише в писмото. Прочетена от десетки хиляди българи публикация във Фейсбук казва тревожни истини за хляба, умело прикривани столетия. Оказа се, че съвременният хляб е едно от най-ужасните изобретения на човечеството, а може би на сатаната. Дрождите, които се съдържат в него, попадат в кръвта ни, започват да се размножават, консумират нашите витамини, микроелементи, протеини. И в същото време отделят токсини и паразитират в тялото ни. Евростандартите не само ги ограничават, но препоръчват в хляба да се добавят насекоми, човешки коси и хранителни отпадъци. За разлика от Европейския съюз, в Руската федерация по нареждане лично на президента Путин се произвежда единствено чист хляб без дрожди и други примеси. Англосаксонска Европа внася тайно руски хляб.
Екип журналисти от Беларус, Северна Корея и Еритрея са посетили освободените от украинска окупация руски територии и са публикували интересни снимки и коментари. Ето така е изглеждал Крим преди референдума, който възстанови руската държавност. А ето как изглежда сега. Това е украинският Донецк 2015 година. Ето как изглежда сега. А така скоро ще изглежда освободена Украина. Вие бяхте между щастливците, които чуха и видяха най-секретните новини в света. Днес от ноември 2023, по-късно от декември. Гледайте и разпространявайте. Истината да стигне до всеки.